Днес ще ви покажа пейзажи, които направо ще спрат дъха ви и наистина ще си помислите, че са от друга планета. Знаете, че аз обичам да пътувам и в постоянното си търсене на нови дестинации откривам някои наистина страшно красиви, но и малко известни места. От загадъчния дълбок извор, в който просто няма как да се потъне, чак до мистериозните планини на Китай. Останете до края, за да ги видите всички. Очите на морето. Започваме с една дестинация, за която дори няма статия на български. Това са очите на морето в Аржентина, които се намират на над 3500 метра надморска височина. Те са 6 малки езера с дълбочина до около 8 метра, които са известни с сменящият им се цвят. Според това, къде точно по небосклона се намира Слънцето, цветът на водата може да е светло-син или пък дълбоко зелен. Причината да не сте ги виждали вече е, че са много отдалечени от големите населени места и преходът през Андите е труден. Иначе водата им е солена, а температурата им е около 14 градуса. Около тях, както виждате, няма живот, но пък се среща един феномен. Тук има строматолит. Това са варовикови образования с натрупани отложения на микроорганизми, които са на над 3 милиарда години. Именно тези скали се смятат за най-старите организми на планетата. Мястото е наистина извънземно, но и много трудно достъпно. Плаж Саракинико, Гърция. Отправяме се към съседна Гърция и по-скоро остров Милос, който е известен с белите си скали и кристално чисти води. Искам обаче да ви покажа една локация там, която страшно много прилича на лунен пейзаж, но с море. Това е така известният плаж Саракинико, макар че реално плаж в пълният смисъл на думата няма. Природата обаче си знае работата и тук може да видите голи бели каменни хълмове, които направо се приливат с морето. Истинската красота на Саракинико се дължи на дълбокия техен контраст с водата. Най-известното място е тесен провлак, врязан в скалите, и малък плаж с пясък. Повечето хора обаче предпочитат да прекарат време директно върху скалите, макар там да няма грам сянка, нито пък място, където да забиеш чадъра си. При спокойни води могат да се видят мостчета и разни дупки, в които хората се къпят, както и множество места за скоци. Зад самия плаж има и входове към пещери, някои от които водят към морето. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, както и факти, може да се абонирате за канала или пък да си вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България, които ще ви даде доста интересни идеи за пътувания. Има ги всичките по книжарниците, както и онлайн от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Езерото Морейн, Канада. Това на вашите екрани е може би най-известното езеро в Канада, пък и цяла Северна Америка, и дори дълги години е било на доларовите им банкноти. Езерото Морейн е обградено от 10 върха, всеки от които е по над 3000 метра, а произходът на водите му е ледников. Именно благодарение на ледниците тя е толкова чиста, с характерния си син цвят. През пролета, която там настъпва чак края на юни, може да се наблюдава един много интересен феномен. Понякога цялата повърхност на езерото е покрито с пръчици лед, през които може да се плава с кану. Въпреки че слоят им достига до 20 см, както виждате на екраните си, това не отказва ентусиастите. Канадското правителство е отворило достъпа до това езеро, но там хората наистина си пазят природата. Сила, Египет. Като кажем Египет, всеки автоматично се сеща за пирамидите. Но, скъпи приятели, тази страна е огромна. И сега ще ви покажа поредният природен феномен, който тя крие.
На около само 12 часа с кола от Кайро се намира оазисът Сила, който е известен с няколко неща. Първо, кръглите отвори с вода, бликаща от недрата на земята, в които може да се топнете. Второ, полуизоставено и рушащо се градче, което изглежда наистина призрачно, но и трето, уникално красивите солни езера. Там те са десетки, като някои достигат доста големи размери и са напълно отворени за хората, които пътуват специално до Сила, за да плуват в прозрачните им води. Те са наистина красиви, в тях няма никакъв живот, а отдалечеността им от населените места ги пази непокътнати. Има дори и скрити такива, за които се говори, че са с най-голяма концентрация на сол в света и реално е невъзможно да потънете, колкото и да се опитвате. Египтяните си добиват сол от тези езера и така може да се види някой друг багер или пък камион, но никой нищо не може да ви каже, защото мястото си е публично. Има по-големи и по-малки басейни, но всички те са обгърнати в сол, наистина като извънземен пейзаж. Пустиня, купчени с камъни и тези приказни басейни. Полумесецът в пустинята Китай. Китай, между другото, тепърва започва да се открива за света и да показва своите красоти. В днешната класация те имат сериозно присъствие и сега ще ви разкажа за едно просто уникално място насред пустинята. До него се стига през стълби по пеещите дюни или планини, както ги наричат, заради звукът, който издава пясъка при допир с краката. Хората, които се справят с уморителния път, ще бъдат възнаградени с уникално природно чудо, заобиколено от високи пясъчни диги. Езерото под формата на почти перфектен полумесец е познато от хиляди години на местните, които добавят, че то никога не пресъхвало. Необикновената гледка е благодарение на топографията и постоянният източник на вода от недрата на планетата. Китайците са построили храм и комплекс около езерото, където се предлага и настаняване. Все още е мистерия как за толкова много години просто не е погълнато от пясъците наоколо. Гуанши, Китай. Сега искам да се съсредоточите върху кадрите на друга интересна китайска дестинация. Това са планините Гуанши в Китай, които предизвикаха истински фурор в интернет с красотата си. Виждате красиви бели каменни хълмчета измежду буйна зелена растителност. Признавам си, наистина са пленителни. Знаете ли обаче кое друго е пленително? Тези кадри, скъпи приятели, са изцяло генерирани от изкуствен интелект. И ви предупреждавам, че съвсем скоро няма да може да различаваме реалното от нереалното. Мястото, послужило като вдъхновение за създаването на изкуственото видео, е това – Национален парк Гунунг Мулу в Малайзия. Тези зъбери също се подават над короните на дърветата, но пък нямат нищо общо с красотата на изкуственото видео. Щеше ми се да е истина. Така, и този път съвсем неусетно стигнахме до средата. Давайте по един бърз палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е било интересно, и да продължаваме, защото следват гледки, които наистина ще стопят очите ви. Водната гора. Наскоро тези гледки бяха определени като най-романтичното място за пътуване за млади двойки. Това, приятели, е езерото Хуянг в Китай и е изцяло изкуствено създадено, както подсказват правилно наредените дървета. Създателите обаче не очаквали един интересен дефект, който обаче превърнали в ефект. През пролета един вид водорасли покриват цялата повърхност на езерото и реално, ако нямаше лодки, щяхме да си помислим, че е просто трева. Паркът, между другото, е отнел 20 години, за да се стигне до състоянието, в което го виждаме в момента.
Може да се разходите по специално изградените пътеки над водата, ако така случайно се страхувате от лодки. Мястото започва да привлича все повече туристи всяка година и трябва да си признаем, че изглежда наистина интересно. Окото на земята. Хърватия. В близка Хърватия има едно страшно интересно образование, което погледнато отгоре прилича много на око на дракон. Това, скъпи приятели, е странният извор на река Цетина в подножието на Динарските планини. Извиращата вода рядко минава 8 градуса по Целзий и макар веднага да ви се прииска да се топнете, влизането без костюм си е малко рисковано. Вече е изследван и дълбочината му е 155 метра, но Хърватския природен институт казва, че разклоненията продължават с километри. Голямата синя дупка няма толкова красив аналог никъде другаде и привлича хиляди туристи от цял свят. Макар науката да обяснява с факти това място, неговата красота и наслада за всички сетива предизвиква така божествена намеса в създаването му. Именно за това точно до него има построена и православна църква. Водата става за пиене, а цветовете преминават от светлите нюанси на зеленото чак до дълбокото синьо. Кървавата река. В момента виждате уникални кадри на река в Русия, която тече в ярко-червен цвят. Видеото не е манипулирано, напълно реално си е и контрастът със снега е наистина плашещ. За съжаление, това не е натурално явление, ами е в следствие на човешка дейност. Руските власти обявиха, че причината е изпускане на медно-никелови отпадъци в огромни количества от близката металургична станция. Надолу по течението, където снегът липсва, също може да се види колко наситено е червеното. Няколко дни след инцидента, река Далдикан върна нормалния си цвят, но пък водата остава непитейна заради отлаганията на тежки метали. Гледката със снега обаче си остава наистина впечатляваща. Не забравяйте, че може да пазарувате с моя афилиейт линк в Озон. Просто изпишете в браузъра ozon.bg/clash преди всяка покупка или просто го цъкнете от описанието. На вас не ви коства нищо, но така помагате много на канала, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ардес си оставате Clashers. Палаван, Филипини. Смятан от много за най-красивият остров на света, Палаван в Филипините започва да се превръща в все по-позната туристическа дестинация и, както виждате на вашите екрани, има защо. Според много агенции и дори самия морски изследовател Жак-Ив Кусто, там могат да се видят най-красивите морски пейзажи на цялата планета. Островът си е доста голям – 425 км дължина, а на широчина достига до 45. Има толкова много лагуни и скрити плажове, че няма да стигне едно видео да ви ги покажа всички. Там може да се види още и най-дългата плавателна пещера в света. Казва се Сабанг, дълга е цели 8 км и на места изглежда наистина извънземно. Не само обаче плажовете на Палаван са толкова живописни. Тъй като е хълмист остров, почти цялата му територия е покрита с джунгли, които директно докосват дълбоките сини води. На места има и остри зъбери, които само допълват невероятната картина. Призматичният извор. Я наблюдавайте тези кадри. Ако ги нямаше хората и пътеката, бихте се зачудили дали това е на Земята, нали? Застрашителното димящо синьо петно обаче се намира в САЩ и е част от националния парк Йелоустоун. Името му на призма идва от различните цветове, които обаче са благодарение на бактерии, живеещи в екстремните му условия.
Диаметърът на този басейн е 110 метра, а дълбочината достига до 50 метра. Дебитът му също е сериозен – около 2000 литра в минута, като температурата на водата достига до 70 градуса Целзий. Сигурно се сетихте, че в него не може да се плува, а цената за посещение на парка е около 100 лева на човек. Всъщност, Йелоустоун се смята за пробуждащ се супервулкан и цялото място представлява огромен интерес за науката. Дед Влей, Намибия. В превод Дед Влей означава мъртвото езеро и погледнато отдалеч можем да си представим, че някога тук наистина е имало воден басейн. Сега обаче има само бяла напукана почва, обгорени от силното слънце дървета, които са заобиколени от най-високите дюни в света. Някои от тези мини планини достигат до 400 метра. Преди векове тук е било оазис, поддържащ живот, но след глобална промяна в климата мястото пресъхва и споменът за някогашното изобилие идва единствено от черните клони и стебла. Дърветата са вече на над 800 години и не могат да се разложат заради сушата. Органичните вещества бавно се превръщат в минерали и така запечатват всичко. Тук идват много туристи и дюн сърфъри, които се спускат по склоновете и се наслаждават на гледката над мъртвия оазис. Това беше всичко за днес, приятели. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да му оставите по един поощрителен палец нагоре, пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Може да се абонирате супер бързо и лесно за канала, от кръгчето с моята снимка тук горе, и не забравяйте да изпредашите една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че пък разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други интересни знания или пък факти, бързо цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!